Добър ден и добре дошли на всички. Приятно съм изненадан, че въпреки това изключително интересно събитие, което е посещението на принц Едуард, толкова много журналисти се интересуват от това, което могат да чуят от нас. Уважаеми госпожи и господа, няма да крия, че ситуацията за всички нас е изключително сложна и ние предварително искам да намаля вашите очаквания. Ние не знаем правилните решения в тази ситуация. Ние също вече повече от всъщност 10 дни ги търсим и се опитваме в тази сложна ситуация първо да намерим себе си, оттам да намерим и правилните политики, които трябва да провеждаме като инвеститори, като работодатели. За съжаление, освен грижата за ежедневната ни търговска дейност, ние много често сме изправени пред питащи погледи на своите колеги в компаниите, те също търсят отговорите. Ние не мислим, че с този разговор ще изчерпим темата и се надявам това само да е началото на тази на дискусията, какво мислим, че се случва и в каква посока трябва да вървим. Няма да скрия, че дори управителният ни съвет не успя да гласува единна позиция по въпрос. Не смятам, че много ще съм огорчен, ако примерно от всичко това, което днес ви кажем, точно това се окаже най-главната новина. Мисля, че времето е толкова задължаващо всеки един от нас да поеме личната си отговорност, че би трябвало по-скоро различията в нашето общество да ни радват, отколкото да ни притесняват. Затова в началото на нашия разговор ми позволете да дам думата на господин Божидар Данев, който ще изрази мнението на мнозинството в нашия управителен съвет. След това, ако ви е интересно, аз мога да кажа мнението на мнозинството. Така, благодаря ви. Уважаеми дами и господа, искам да ви информирам, че паралелно с работата на управителния съвет в Стопанска камера се проведе среща с представители на браншови организации, с което беше внимателно обсъдена както икономическата, така и политическата обстановка и има потвърждение от страна на браншовите организации позицията, която е изработил управителния съвет. В общи линии те се почти се покриват, има, разбира се, някои нормални различия, които отразяват спецификата на съответни браншови организации. Ще се опитам да ви изложа някои от елементите на тази позиция на Българска стопанска камера по относно актуалната икономическа и политическа ситуация в страната. Като ние сме наблегнали повече върху конструктивизъм, защото достатъчно силни са разрушителните сили, ние търсиме конструкцията, която може да позволи българската икономика да генерира достатъчно възможности, за да има просперитет на нацията и подобряване на жизнения стандарт на населението. Значи, безспорно е признаването, че основен фактор в страната в момента е гражданското общество. Ние имаме новородено гражданско общество. Като част от това общество, ние сме също част от това общество и също сме за радикална промяна в икономическите, социалните и политически ценности и отношения. В същото време обаче ние искаме да подчертаваме, че ние работодателите носим риска в икономиката. Ние създаваме работните места и формираме националния доход и заедно с данъкоплатците, това сте и вие, всички журналисти, ние сме фактически работодателите и на партиите, и на правителството, и на народните избранници. Ние сме работодателите заедно с вас. Това, което искаме да кажем е, че виждаме, че в това народно събрание като структура, като че ли няма бъдеще, има като че ли
желание допълнително да се окупава тази, да се пазва този модел на структурата на Народното събрание. Забележете и последното решение, просто това е допълнително лична вметка, която ограничиха финансирането на малките партии. Тоест има желание да се окупаят в този модел. Разбира се, това, което особено в нас ни безпокои, това е икономиката, защото икономиката създава и условия за една демократизация на обществото. И ние това казваме по-нататък, разбира се, господин Дончев и аз също ще ви кажем, че ние сме за бързо, тъй като няма бъдеще това Народно събрание в тази си структура, в този модел, да се формира ново Народно събрание на основата на избори, като в кабинета да отпаднат всички лица, които са отцветени, политически отцветени, включително министри и заместник-министри, които да бъдат заменени с експерти, предложени от гражданското общество. В нашата позиция има доста конструктивни предложения. До сега ние не сме видели в нито едно правителство до сега. В заложените задачи и стратегии за развитието ние искаме да има пътна карта, как се осъществяват тези цели и точни индикатори, които да има контрол на гражданското общество. За да бъде ясен, когато се говори здравеопазване, каква да бъде детската смъртност след 4 години? Когато говорим за национална сигурност, какъв ще бъде битовата престъпност след 4 години? Точни индикатори да се следи как работи това правителство и как харчи нашите средства на денакоплаците. Ефективно или неефективно? С каква скорост ще се движат българските влакове? Колко ще бъдат второстепенните пътища, които се изградат? Да има ясни и точни индикатори. Втори момент, който искам да се обърна към ние, цялото управителните съвета и фактически нашата общност, като представляваме, да се обърнем към правителството, да се въздържа от популистските решения, които почнаха вече да се произвеждат от това правителство. Задържане на цени, финансиране на губещи предприятия и различни структури, като всичко това нещо може да бъде заменено временно поради тежката ситуация на голяма част от населението с компенсаторни социално ориентирани механизми. И преди всичко създаване на работни места за младите хора, които нямат перспектива качели в развитието на нашата икономика за момента. Не искам да влизам в някои детайли, вие сами ще имате възможността да вземете тази позиция, предполагам ще ви бъде раздадена. Има някои съществени неща. От 1 април ние предлагаме 1 април 2014 година, т.е. една година след това, да бъдат отменени всички регулативни режими, които не бъдат защитени от публичната администрация. Т.е. една година им се дава срок да защитат, защото до сега практиката показва, че се закриват някои регулативни режими, след това те се откриват, но те са като плевели. Непрекъснато никнат в сферата на бюрокрацията регулативните режими. Защото това става силата на администрацията, силата за корупция и натиск към бизнеса. Предлагаме също със акт на Министерския съвет, който може да бъде издаден в най-скоро време, да се забрани събирането на администрацията на такси, глоби и други плащания, непредвидени изрично в закон, включително за извършени услуги. Не знам дали знаете, но са стотици таксите, които са мачка бизнеса. Например, да ви проверят пломбите на колата, която изнасяте, ви се иска такса за всяка пломба. За да въвежда се нова инсталация за рентгенов контрол, иска ви се такса допълнително. Идват да ви проверяват басейна, дали ви е чист, искат ви такса. Тоест, това е непрекъснат натиск от администрацията, идва да ви проверяват храната, иска ви се такса, това, което произвеждате. Тоест, държавата да си извършва своите услуги за сметка на разходите, които са предвидени в бюджета за тази цел. Нещо, което е много съществено, това е последователна политика на Стопанска камера, да се премахнат всички минимални прагове, които са заложени в редица подзаконови актове
и актове на съсловни организации за възнаграждения. Не по-малко от еди колко си да бъде възнаграждението за проектиране, примерно. И така нататък. Нещо, което е съществено и за мен е също новост. Ние констатираме, че българският бизнес, особено малкият и средният бизнес, е почти лишен от правораздаване поради невероятно високите такси, съдебни такси, които достигат от съответните нива, дали е на върховен, дали е на регионален съд, съответно да бъде изменени. Да не говорим за разходите след това, които са за адвокати, за адвокати, за експертизи, за вещи лица и така нататък. Тоест малкият бизнес е лишен от правосъдие в страната ни. И ние предлагаме да бъде въведен нов принцип. 20% да се плаща в началото от дължимата такса, в началото на завеждане на съответното дело, а цялата такса да бъде изплатена след произнасяне на присъдата от загубилата страна делото, като по този начин ще бъде и натиснато и самото правораздаване да ускори своите решения. Нещо ново, което също е новост, учитайки и вие добре знаете, че търговията за влияние в нашата страна доби невероятни размери и че 92% от обществените поръчки се разпределят по определени канали, ние предлагаме за първи път да се въведе практика да има арбитражни клаузи в договорите за обществени поръчки. До сега държавата никога не е включила, нито общините са включили тези арбитражни клаузи, които ще постигне за постигане на определено равноправие и демократизиране на отношенията при търговските дела между възложителите на обществени поръчки и държавата. Категорично подкрепяме трябва решителни мерки в енергийната ни система, подобни от популистски действия като ограничение на цените, липсата на либерализация, само предопределят това, че от тук нататък системата ще бъде силно обременена и от тук нататък силно ще бъде обременена икономиката. Ние очакваме структурни реформи, а не палиативни решения, защото това, което се предлага за сега от правителството, са палиативни решения. Нещо, което е много съществено, ние предлагаме да се прекрати финансирането, бюджетно финансиране на партиите. Така както работодателските организации се издържат от членски внос, така и те да се издържат от членски внос. Да се прекрати бюджетното финансиране на всички партии. Разбира се, като следващ път за гарантиране на политическа устойчивост и за промяна на статуквото на политическия модел, който е все пак в основата на икономиката, политическия модел предопределя развитието на икономиката, ние сметаме, че да се приеме договорна с гражданското общество промяна в изборния кодекс, генерална промяна в изборния кодекс, като се премине от пропорционална към мажоритарна избирателна система. И предлагаме с широко участие на гражданското общество да бъде обсъден проект за нова конституция и да се проведат нови парламентарни избори заедно с изборите за депутата и в Европейския парламент. Това означава през 2014 година. Началото на 2014 година. Това са нашите общи постановки. Ние сме се постарали да няма деструкция. Забележете, ние имаме предложения, имаме конструкции. Защото в момента това, което липсва на българското общество, какво предлагаме? Да, сваляне, разрушаване на структури би могло да стане, но то няма да е полезно за просперитета на българската държава. Така че затова сме се постарали в нашите предложения да има определена конструкция. Доколко сме, разбира се, успели в, както и каза господин Дончев, в нашите нелеки решения, които имахме и в управителния съвет, така и в предложенията на браншовите структури, обществото ще съди. Благодаря ви. За вниманието, господин Данчев. Благодаря, господин Данев.
Сега, уважаеми дами и господа, първо искам да кажа, че повечето от нещата, които се съдържат в представената ви позиция на управителния съвет на Стопанска камера от господин Данев, са правилни. Правилни са, единствено разногласите са, може би, са в следното. Дали аз като менеджер съм свикнал, възлагайки задача, да съм сигурен, че човека, на който я възлага, може да я изпълни. Че ресурсите, които му осигурявам за изпълнение на тази задача, са му достатъчни, за да бъде постигнат нужния резултат. Опасявам се, че като говорим за такива неща днес, не е темата дали това трябва да се случва. Трябва да се случат това и още много други неща. Въпросът е дали могат да се случат сега, дали могат да бъдат случени от това правителство и от този парламент и дали ресурсите, с които те разполагат в момента, ще бъдат използвани за случването именно на тези неща или на някакви други, които ще задълбочат проблемите. Но за да може да се състои смислен разговор в тази посока, съжалявам, че някои от вас сигурно са имали възможност и друг път да бъдат отикчавани от моите тези. Ако не се обиждам, ако деца вика свикнал съм за толкова години, очевидно хората нямат време да вникнат в същността на нещата и ние не успяваме да им помогнем в това, в търсенето на истината. Трябва този разговор, който в момента се води на различни гласове, с различни понятия от хора, протестиращите на улицата, трябва да започва винаги от това, от разбирането, че живота не принадлежи. А живота е всичко това, което си представяме като права и отговорности в него. Ако ние искаме да градим общество, в което ние ще отговаряме за себе си, ще отговаряме за това, което вършим, няма да се отказваме да се грижим за своите родители. Още с по-голяма, как да кажа, в никакъв случай няма да позволяваме на някой друг да ни измества в отговорностите ни по отношение на нашите деца, на тяхното образование и възпитание, то тогава ние ще намерим правилната формула. Първо, ще намерим смисъл от това да сме заедно, защото вие със сигурност знаете повече от мен определение за това какво представлява едно общество, но за мен най-важното е, че обществото съществува тогава, когато хората в това общество имат желание да се сътрудничат, когато те имат нужда един от друг, когато те имат общи проблеми и знаят как обединени заедно могат да намерят правилните решения за тях. Дали това наблюдаваме днес в България? Дълбоко се съмнява. Аз съм омръзнал преди всичко с това, че повече от 15 години навсякъде натрапвам своето разбиране за държавата, която имаме. А държавата, която имаме, беше реплика на тоталитарната държава, реализирана през Конституцията, приета 1991 година. С тази държава и с тези институции, с това целеполагане на нейните функции. Не може да имаме друго общество, уважаеми дами и господа. Ние винаги ще имаме това общество. И илюзията, че ако махнем тези лошите, ще намерим някакви добри, които ще използват тая държава в името на всички останали, е крайно време да бъде да бъде премахната, да бъде осъзната от всички, че е илюзия. На 20 косур години сменяме тези всичките лидери политически. Резултатът какъв е? Без съмнение е много по-лош, отколкото дори в началото. В някои аспекти. Имам предвид главните аспекти всъщност на едно общество. Та в това са ни различията. Дали вие... Между другото, идвайки насам тази сутрин, се спомних, че в края на април, не е важна датата, мисля, че 26 април, президента Плевнелиев свика едно съвещание с представители на работодателските така наречени организации, на което имах честа да присъствам аз. Аз, разбира се, не си пропуснах възможността да напомня на президента Плевнелиев, че това, което се случва в момента в България, е резултат на приетата
91-а година Конституция, или по-точно на това, което не успя да се случи тогава. И тогава му казах, че ако днес вие, политиците, не осъзнаете какво точно се случва, ако продължите да се заблуждавате, че става въпрос единствено за цените на електрическата енергия, то ние този поправителен ще го имаме до момента, до който осъзнаем, че са нужни кардинални промени в политическата система на България. В този смисъл са ни различията. Вие всъщност бихте могли по този смешен закон за достъп до информацията да поискате стенограмата от този разговор. Той е много интересен, защото веднага след мен колегите от КРИБ побързаха да обяснят на президента, че аз така се говоря от много години, няма смисъл да ми се обръща сериозно внимание. Смешен е закон за достъп до информация, защото той е елемент на точно това, за което ви казвам. Ние нито ден не сме живели в свободно общество. Ние имитираме, че живеем в демокрация, в свободно общество, в пазарна економика. Нищо такова не се случва. Аз не съм против приватизацията, но нема, това трябва да наричаме. Това е грабеж да го наричаме приватизация. Аз не съм срещу крупния бизнес, нещо повече. Стрема се в компанията, която управлявам, да бъдем достатъчно успешни и големи. Но аз съм против това някой да нарича, да нарича себе си крупен бизнес и да претендира, че дава добър пример тогава, когато единствената му цел ежедневно е да е близо до властта и да получава подкрепата на властта. Аз 20 години съм далеч от тая власт. Всичко това, по-възрастните от вас го знаят, всичко се случва пред вашите очи. Нито веднъж по време на управлението на който и да е от министър-председателите, аз не съм бил близо до него. Въпреки, че болшинството от тях до момента на стъпване в власт и след това не отказват моето общуването си с мен. Това е въпрос на лична хигиена. Аз така разбирам живота. А независимо от това, в каква посока ще поемат нещата, аз ще продължавам да живея по този начин, защото не мога да живея по друг. Не мога да правя компромиси с нещата, които са важни за живота на моето семейство, на моите деца. Така че това е разликата в позицията ни. Считам, аз между другото с нощи си помислих, че може би колегите ми все пак от управителния съвет трябва да получат по-ясно така обяснение в различията ни и им изпратих на всички моята позиция в такъв сбит съкратен вариант. Донесъл съм няколко екземпляра от това, което съм изпратил на колегите си. Готов съм да ви ги предоставим. Какво е любопитното в тези неща, които там ще прочетете? Примерно, да започна с това, което господин Данев завърши. Да, днес, ходейки с хората, сред хората на улицата, ние чуваме какво ли не. Но има едно нещо, което се чува от всякъде. Така повече не може да бъде. И това е нещо, което ни обединява. Как и какво да бъде, е все още различно. Но за да може да се целеположи такава общност, каквото е цялото българско общество, за това трябва време. За да може утре, ако щете хората, които днес се опитват да обединят мислите, желанията на всички протестиращи, да имат време да покажат себе си, да наобедат, че те няма да бъдат същите, те докопали се до властта и вайловци или каквито и да са, нали? А ще бъдат едни други хора, действително радетели на свободата. На това, което ви казах, на тези принципи в обществото, че живота ни принадлежи, за живота се отговаряме ние и ние ще решаваме в кои неща ще ни е нужна помощта на държавата. И само за постигане на тези конкретни неща ще отчуждаваме от себе си права и ще ги даваме на държавата. А не обратно. В България продължава да господства сред политиците мисленето, че те са началници на нацията. Нищо подобно. Те са слугите на нацията. И вие сте интелигентни хора и знаете, че министър означава, етимологията на думата министър е слуга. Така че направете ги слуги и тогава ще имаме нормално общество. Станете господари на собствения си живот и не допускайте в този живот политици. Благодаря. Сашо е там. Да, Сашо, няма ли да казвам да даваш думата? Да, заповядайте. Да, ще ви моля да обявявате. Да се обявявате.
Господине, въпроса дали имате? Не става дума за изявление. Аз мисля, че разбрах въпроса. Мисля, че разбрах. Да, благодаря ви. Значи искам да ви отговарих на вашия въпрос да кажа, че по принцип подкрепям това, за което говорите, но то е само част от принципа, наречен конкуренция. И разбирате, ние много страдаме в това общество от ниската гражданска култура. Ние допускаме да се приемат законови и подзаконови нормативни актове, които целеполагат. Вие в момента казвате, дайте с законов акт да създадем борса. Не, уважаеми колеги, не с законов акт се прави пазар, а с липсата на ненужни, пречещи нормативни документи се създава пазар. Така че подкрепим с две ръце конкуренцията във всяка една област на нашия живот, започвайки от детските градини или може би преди тях не се сеща, може би здравеопазването, до тези, които осигуряват и тъжните услуги на края на живота. За всичко трябва да има конкуренция. Няма друг регулатор. Единствено, вижте, ако конкуренцията е господстващо на един пазар, то потребителя е този, който всеки ден гласува. Всеки ден с покупката, която прави, той гласува и той подпомага онези компании, които имат право на живот, които са му полезни, които му доставят това, от което той има нужда. Ако го няма това, гласуват политиците. И те казват на коя компания поръчката, кой има право да се занимава с това, кой има право да се занимава с това. Представете си 1200 реални и такива квази регулаторни режими в страната. 1200, то няма толкова предприемача вече, чита ви останали. Към господин Данев, какви са конкретните промени, които искате в Конституцията? Защото има хора по площада, които не знаят какво точно иска да се промени там. Първото. Второто, не мислите ли, че хубаво, мажоритарният принцип на избор е романтичен, добър е в някои държави, но тук има огромна възможност за тези мажоритарни кандидати, след които стои бизнеса, те да влязат в Народното събрание, защото имат пари за кампания. И третия въпрос, какво искате да направите с това премахване на минималните прагове на заплащане? Ще почва отзад напред, господине. Не се обявихте откъде сте само. Моля? Да. Значи първото нещо, господине, с минималните прагове, какво желаем, искаме да снеме конкуренция. Да има пазар. Отиваш и се пазариш. Каква е цената на услугата? Когато имаш минимален праг, ти вдигаш ценообразуването до ниво, което е нормативно определено. И веднага ще ви дам реален пример. Големата цена на материалните услуги, големата цена на редица услуги, които се предоставят адвокатските услуги, което деформира пазара и няма пазар, няма конкуренция. А ние, както каза господин Дончев, ние сме за конкуренцията и за пазар. Това са откровенни картелни споразумения. Така, да не говорим, може би, и на господина, който казаха, че в редица закони някои припознават в регулативните режими да съдат квази картелни споразумения на основата на тези закони. И ако обърнете внимание, например, защо обществените поръчки се взимат от 4 или 5 организации, говоря търговски организации, ще намерите отговор на този въпрос, защо сме против подобни регулации, против подобни квазикартелни споразумения. Не може, когато една икономика потъваше и една икономика, която най-тежко се срине в отрасъл строителство, 4 или 5 организации да се увеличат 3 пъти или 7 пъти обемите. Като допълнение на отговора на господина. Значи явно, че има нещо деформирано в тези отношения и ние затова искаме тези неща да бъдат премахнати. По втория въпрос, какви предложения имаме за Конституцията,
Аз ще ви напомням нещо, може би и на вашата телевизия, на колегите, че преди повече от 10 години, с господин Дончев и Радосвет Радев, знаете, собственика на, на Радио Дарик, излезахме с искането да има 100 депутата в парламента. Предложение. Повече от преди да дойде Яни, преди да въобще да се появи на хоризонта, преди да се появят такива личности, които деформират общественото пространство. Второто нещо, което ние говорим за мажоритарно, това, което говори, аз мога да ви кажа, че в момента е по-лесно да се купи партия, отколкото личност. Ако това е личност, тя не може да се купи. Докато този, който се идентифицирал с определена структура, лесно може да се купи, защото той е влезъл, за да може да постигне, да участва в търговията с влияние. Забележете, че Стопанска камера не е била близка до нито едно правителство до сега. От всички сме леко неглижирани. Вратете са 4 години назад, 3 години назад и вижте правителството с кого е правило срещи. Защо не е правило Стопанска камера срещи? Така че, какви да бъдат точните предложения, за мен това ще реши гражданското общество. Ние имаме идеи какво да бъде, но това не е решение на Стопанска камера. Така че ще дадем гражданското общество то да определи какви трябва да бъдат новите постановки в Конституцията. Аз бих могъл да допълня, въпреки че не знам каква телевизия сте вие. Да, кажете, Само да кажа едно нещо. Личности бяха купувани в миналия парламент. Не е възможно това, млади човеч. Не е възможно. Личност не се продава в момента, в който, някой... Няма такъв. И 100 човека всъщност, ако влязат, и те могат да влязат само хора, които имат пари да се направят кампания, това го знаете. Не, не го знам. Вие знаете нещо, което аз не знам. Избори не стават с избори, а стават с разговори с обществото, убеждавани. В парламента не се назначават или не се купуват места, а те се избират от хората. И не обиждайте, и сам вие не бъдете нихилист. Българското общество показа, че не е глупово. И то в момента достатъчно ясно го крещи това, а че не иска повече другите да се мислят, че то е глупо. Да. А защо им са нужни пари? Нужни са идея, не пари. Моделът, който съществува, се нуждае от парите, защото с тези пари трябва да се купят съответните общности. Не знам как да ги нарека. Да. Защото имате идеи. А защо бити ви да ви кажа? Срещнете се с хората, не е нужно да правите национална кампания. Моля ли с този разговор да приключи? Имам колеги други въпроси. Не, единствено само, прощавайте, независимо от това, господинът зададе въпроси да каже какво според мен трябва да се промени. Първото нещо, което трябва да се промени, освен член първи на Конституцията, което беше 91-а година променен, държавата да престане да бъде, да има право да се навира навсякъде в живота ни без наше желание. Второто нещо, което това може да се постигне тогава, когато се промени Конституцията като цяло. Задължително е във връзка с... Основни функции на държавата са да защитават живота ни, да защитава нашата собственост и да ни помага да решаваме справедливо споровете, в които влизаме. Това са изконните функции на държавата. Всичко останало е резултат на марксистко-ленински идеи. Не казвам, че не могат да бъдат част от тях реализирани, но другите функции се появяват в края на 19-ти, началото на 20-ти век. При това такива функции държавата не е имала. Трето, в този смисъл трябва да бъдат избирани съдиите, категорично избирани пряко от хората, и то районни съдии. Тези, които ще съдят същите тези хора, шерифите трябва да бъдат избирани. Категорично трябва да бъдат избирани. Да, шерифите. Дали трябва да се точно се нарече трепилута или каквото и да е. Другото нещо, мажоритарен, категорично казах. Мажоритарен. И много са другите неща. Не мога да изредим всичко. Но за да може да се създаде, за да могат всички хубави идеи да бъдат чути, е нужно време. Това е. Да, трябва. Трябва не само да остане парламентарна република, но примерно институцията на референдума трябва да стане ежедневие.
Вижте, държавата функционира по наша поръчка. Ние трябва да поръчваме какво да свърши тя. Ние да й поръчваме. Когато тя каже, ето, примерно, ще ви направим, искаме магистрала София-Бургас, и тя казва, добре, аз мога да организирам това с отчуждаване на терените и всичко останало, но това ще струва толкова, тогава ще обсъждаме по какъв начин да съберем тези пари, за да си построим магистрал. Изобщо нямам думи, като заговорим за бюджета, как се харча бюджета в България. 716 милиарда лева изхарчала българската държава от 91-а година до на 11-та година включително. Какво е постигнало със 716 милиарда? Други въпроси, колеги? Да, ако позволите, ще ви помоля за оценка на решението на финансовия министър за това, че не трябва да се актуализира бюджета за тази година. Смятате ли, че ще се изпълнят прогнозите за 1 милиард несъбрани приходи в края на годината, който сега дават приходните агенции? Според вас има ли начини да се овладее тази дупка? Това е първият ми въпрос. И вторият ми въпрос, продължавате ли да държите на предложението си за 100 депутата в парламента и вие лично бихте ли се ангажирали с участие в един такъв парламент в формата, в която го препоръчвам? Така, предполагам, че втория въпрос е и към мен отправен. Аз не бих се ангажирал с политика. Имам друго поприще, където мога да бъда полезен. Божедари, ако обичаш, за бюджет. Аз не споделям опасенията за влошаване ликвидността в българската икономика. Бръкнете в сайта на Националната банка, ще видите, че в момента фискалния резерв е 5,8 милиарда. Ако продължава да работи успешно администрацията и изпълнява задълженията си, до месец април приходната част на бюджета се изпълнява добре. Разбира се, нещо, което сме споделили, сравнение 2012 година, сравнение с 2007 година, като пропорция към брутния вътрешен продукт, в България са събрани 4 милиарда и 700 милиона по-малко приходи. Което е гигантско отстъпление от финансовата дисциплина. Каква е причината, разбира се, дали е посивяване на сектора, сивия сектор, дали е неспособност на администрацията, данъчната администрация да събира приходната част. Ако имаме стабилност в изпълнителната власт, аз сметам, че няма такова опасение. Защо в момента това, когато казвам, че може да се изпълнява приходната част, не е необходимо да има актуализация на бюджета. Но ние принципно сме против такъв бюджет, който е досега. Ние сме за програмен целеви бюджет и изобразете точката наша първа, която има. С точни индикатори как се разходват парите и какво се постига. Такова нещо няма кое да се даде. Прекнете в сайта на Великобритания или в сайта на Британска Колумбия и ще видите как се следи от обществото изпълнението на бюджета. Как се поръчва и как се следи изпълнението. В открито може да го видите. Всяка секунда. Искам само да ползвам повод от вашия въпрос, да напомня в контекста на думите, с които започнах. Данъка е бреме. За съжаление, такава е думата в България, само в несвободно общество. В свободно общество то е израз на солидарност, на съпричастност, на реализация на обща идея. Така че до момента, в който ние сигурно помагаме в кривото разбиране на смисъла на това понятие данък, с ежедневните си напомнения, че това правителство не успява да събере приходите. Ние го потикваме за някакви. Искате ли да... Вие, например, знаете ли, че в Швейцария не се приема, че някой, който не е платил данъци, извършил престъпление? Приема се, че е пропуснал. И му напомнят. А Швейцария заслужава се да бъде изучавана Швейцария като политическо устройство. И 200 хиляди до 1 милиона и 400 хиляди души в България не внасят здравни осигуровки. Къде е Националната агенция за приходи? Къде е? Те се знаят заедно с агентата си. Кой не внася? Тоест, кой не... Кой е пропуснал да внася? Как се кализира това, да сте лоши на областите?
има ускорение в ДДС-то, но това, което ние сме настоявали като стопанска камера, да има публичен регистър. Постъпили акцизи, постъпили ДДС, върнати акцизи, върнат ДДС. Защо няма публичен регистър? Какъв е проблема? Ако трябваше им го направим безплатно на Националната агенция на приходите. Имат дължат още 200 милиона има задължение за плащане на държавата. Много тежки са задълженията към на общините, особено към здравеопазването, към болничните. Към 400 милиона има забавени плащания. Значи въобще драмата, финансовата драма в здравеопазването е чука на вратата, виждате, независимо от рязкото увеличение на харчовете на здравната система, няма ефективност. Ще направят необходимите законодателни промени, за да бъде променен тъй наречения закон Янев, който беше прият в нарушение на всякакви законови и процедурни правила от Народното събрание, с оглед да насочи по-скоро вниманието на обществото към хора, които са получили по един или друг начин определени средства. Тоест, няма промяна в отношението, но ние не възпираме работата от гледна точка, която става дума за майките, ако спомняте, сега за децата. Ние участваме в комисиите, но няма да участваме да легитимираме това правителство и предишните правителства, докато не направят по съответните стъпки. Да, в това. Искам да допълня две неща. Първо, самата комисия не ви ли струва малко мухлясало нещо? Нещо такова от друг свят. Всичко това, което е важно за обществото, според мен би могло, особено в 21 век, с възможността на комуникацията да бъде обсъждано достатъчно публично. Има ли нужда тези разговори да бъдат затварени в някакви стени? Още повече, искам да ви напомня, че тази тристранна комисия е продукт на кодекса на труда, там някъде регламентирано нейното функциониране. Председателят се назначава от правителството на тая комисия, дневния ред се назначава от правителството. Тя има, в комисията може да си говорите колкото си искате, да правите каквито искате предложения. В крайна сметка не е сигурно, че вашите предложения, никой не ви гарантира, че вашите предложения ще се попаднат изобщо в окончателния протокол. И още по-малко някой ви гарантира, че като попаднат в този протокол, правителството взема отношение към тях. И нещо, което е преди всичко. Правителството определя кои са тези участници в диалог. Не обществото. А правителството казва, аз те ги харесвам, тях ще ги покани. Наскоро, миналата година, имаше много смешно приброяване. Съгласете се, че числеността на работниците в работодателските организации. Значи, ако говорим за работниците, това е синдикална дейност. Нали? Трябваше синдикатите да ги броят по този начин. А иначе, за нас в България, за нашето общество е важен всеки дребен предприемач. Всеки, който може да осигури 10-12 работни места е важен. И той не бива да бъде задрасквам в името на някой, който е купил голямо предприятие и все още благодарение на всички помощи, които получава, ни го е нарязал на скраб, въпреки че имаше и такива много случаи. Втори въпрос. Само ще ви напомня, госпожице, че Стопанска камера беше тази, която предложи единната сметка.
че преди това Стопанска камера навали от 32 платежни нареждания на 4,7 платежни нареждания и сега предложихме да се плаща с едно платежно нареждане, като изрично казахме, изрично в нашето предложение и в нашите, разбира се, предложение с детайлна промяна на съответните документи, че наредителя има право да казва къде да отидат тези средства. Господин Дянков го промени и въведе практиката по хронология да бъдат попълвани плащания. Защо? Защо държавата не може да се събира вземанията. Така че ние продължаваме нашето виждане да го отстояваме като организация, която е предложила и решението да наредителя да определя къде да отидат средствата. Българската економика не се притеснява толкова. Тя никога не е зависела от политическата система в добрия смисъл на думата. Тя е съществувала въпреки политическата система. Разбира се, тук веднага правя оговорката, че ако държавата дължи, както става дума в такива важни сфери, като здравеопазването, образованието, тя трябва да се изпълнява своите задължения. За съжаление, докарахме до там, че държавата е действително изключително важен играч чрез поръчките, които прави. Но въпреки това аз не се притеснявам за българската економика. Онова, което обаче е притеснително, че ако много бързаме днес, отново най-силно говорещите, най-гладко говорещите, а може би сред тях са и онези, които наричаме тарикати, отново те ще се наредят на основната маса. И ще успеем ли ние като общество да ги оценим в малкото, краткото време, дали това са нашите хора? Аз мисля, че на този разговор трябва да му се даде възможност да се състои. Не се помъдрява бързо. И още по-бавно е, когато говорим за обществен процес. И всяко бързане може да роди не точно това, което искаме днес и което е полезно за нас и да се наложи до година или след две години отново да излизаме на улица. Така че в този смисъл за кристализиране на диалога, на разговора в обществото не трябва време, а не за утвърждаване на това правителство и този парламент. Много моля да се разбере ясно тая теза. И в този смисъл аз мисля, че парламента, ще прощете и в моите предложения, парламента и правителството трябва да му бъдат абсолютно ограничени функциите за този период, докато обществото готви промяната. Значи парламента няма нужда да заседава всеки ден. Парламента може да бъде, в този смисъл, депутатите могат да бъдат върнати на старите им работни места, да се изключат, да се възстановят трудовите договори, да се работят всеки ден и председателя на парламента да свиква сесии, в които да се разгледат неотложните неща, като закона, избирателния кодекс. Или там някакви изменения и допълнения, свързани с желанието ни да бъдат променени част по-скоро тези регулаторни режими или примахнати част от тях. Не е необходимо да получават възнаграждение. Не. Значи категорично сме против политическата дейност да бъде финансирана с бюджетни средства. Вижте, преди да има, как да кажа, те са толкова свързани заедно, че за да има демокрация, трябва да има пазар. Никой не финансира създаването на конкурентен пазар. Обратното. Ние финансираме създаване на политическа система, която възпира създаването на конкурентен пазар. Но това е меко казано. Дайте да ми се изразявам грубо, но да. Тук се сеща за какво става дума. Това ще да спас на Боски Мури Меген се представи на един път. И все пак, какво философски смисъл, какво трябва да се промени в главата права и задължение на гражданите? Първо трябва да се разбере, че всички права принадлежат на гражданите. След което трябва да се разбере, че тогава, когато обединим, формулираме обща цел, ние доброволно се отчуждаваме някакви свои права. И казвам, и ще ги делегираме на някой, не издължително точно на държавата. Нали? Може да решим на някой друг да ги делегираме тези права.
Иначе, аз ви казах в началото, нещата, които според мен днес няма как да бъдат заменени като функция на държавата, това е да пази живота ни, да пази собствеността ни и да ни помага чрез държавния съд да решаваме своите и цялата съдебна система, да решаваме споровите си. Иначе това, което господин Данев каза, не знам дали достатъчно обърнахте внимание, процедурите в Държавния съд по търговски дела са изключително тромави и ако примерно вие сте ищец, защото са ви откраднали 1 000 000 лева, най-често нямате никакъв шанс. Защото част от тези пари отиват при правилните хора в съдебната система и проблема се решава не във ваша полза. Не така стои въпросът в арбитраж. Но арбитражът като институция е дискриминиран в много голяма степен. Първо е дискриминиран, след това един арбитраж е фаворизиран и изобщо е една смесица от такива неща, които трябва да бъдат изправени. Но какво са обществените поръчки? Нима това не са търговски договори в крайна сметка. Като са търговски договори, защо не могат да бъдат съдени в арбитраж? Да. Това е също ключов момент. Други въпроси, колеги? Няма кратък отговор. Радите Стоянова е Контагир. Каква е позицията ви за намерението да се увеличи минималната работна заплата от първи възможност? Добре, благодаря ви. Нека още един въпрос, само преди да на вас да отговорите. Да, вие. Аз искам да ви попитам, възможно ли да промените позицията си за следващи избори през 2014, ако някои от нещата, които предлагате, не бъдат изпълнени. Не бъде изпълнено. И другия ми въпрос е, имате ли сигнали бизнеса да отлага проекти инвестиционни за минималната заплата, първо госпожице, през последните няколко години многократно се измени минималната работна заплата с административно решение. Никой не направи оценка на въздействието, до което е довело изменението на минималната работна заплата, така както изисква законовата уредба, закона за нормативните актове. Никога предложението за изменението не е предложено от оценка на въздействие. Сега и по този начин прави и това правителство. Съобщава ни, че ще увеличи минималната работна заплата. Какви са основните проблеми? Минималната работна заплата в София може да се изплаща в този момент, но не може да се изплаща в Дулово или в Лом. Защото икономическата среда е коренно различна. Това означава унищожаване на бизнес, това означава загуба на работни места, означава допълнителна мобилност на ресурси или усилване на миграцията. Така че подобни решения са твърде деликатни, когато се взимат административно. Да, ние, нека аз почук ще отговоря, да. Въпрос на вестник труд. Всъщност, нашия проблем често е, че не спираме да се развиваме. Веднъж като спрем да се развива нашата идея, нашата позиция, може би оттам нататък и на нашата ни е по-лесно. Тъй че със сигурност си запазваме свободата да променим позицията си, ако нещата, които се случват около нас, са не в желаната от нас посока. Ние не обещаваме подкрепа на тези политици. По никакъв начин. По-скоро трябва да се чете тая декларация, че от тях се изисква. И онова, което още веднъж ще напомня, разликата между мен и большинството в управителния съвет е дали всичко това, което искаме, могат да го свършат тези. И дали за да го свършат сега няма да искат пълната, всичките си права като институции. А моята теза е, че правата им трябва да бъдат ограничени в момента. Не случайно, госпожице, тя е кръстена позиция. Позицията се развива. Тя е динамична. Това не е крайна декларация. И декларация, де факт. Госпожо Лъргас, мога да ви кажа следните цифри. Миналата година има лезе кръст на износа на капитали от страната ни.
с 60 на 100 е нараснал ръстен износ на капитал от страната ни. Цифрите могат да ви кажа 100 милиона долара повече изнасен капитал. Така, което означава бягство на капитала от страната ни поради лошите икономически условия, лошия бизнес климат. Това е в резултат на създадената бизнес 4 годишно управление. Забележете срива на инвестициите, който е 79 на 100 за 4 години и 6 пъти и половина на чуждестранните инвеститори в България. В България няма нито един стратегически инвеститор за 23 години, нито един стратегически инвеститор. В България се разрушават заводи, но не се строят нови заводи. 23 години. Колеги, да се ориентираме към последни въпроси, ако има. Да. Госпожо, дълъг въпрос, веднага ще ви отговоря. Защото енергията се определя на международните пазари и цената. Когато задържите цената и тя се отличава от това, което е на международните пазари, някой трябва да плати сметката. Мога ли да ви кажа, аз все пак съм в този сектор, мисля, че знам някои неща, това да възбуждава. Ами първо искам да ви кажа по отношение на високите цени. Има директиви на Европейския съюз, които отдавна се грижат за климата в страните в Европейския съюз. И тези директиви също се развиват специално за климата, които са. Ние пренебрегнахме в първата, която от 2003 година, ясно се насърчаваше дейностите, свързани с газификацията, защото те са изключително евтин и ефективен начин за постигане на крайен екологичен ефект, както и желание ефект в спестяването на енергия, в повишаване на ефективността на енергопотреблението. Това обаче с мощните лостове на властта беше заглушавано 15 години. Вместо това на нашето общество се предложиха фотоволтаични паркове. И цена на енергията по 830 лева за мегаватт. Вижте за какво говорим с помощта на държавата, какво се случва. А газификацията не иска нищо. Тя не иска помощ ни от правителство, ни от бюджети, от нищо. Но дава ефект далеч по-добър от това, което дават ниско ефективните соларни паркове. Дава в дългосрочен аспект, от гледна точка на независимостта, от гледна точка на ефективното използване на разполагаемите ресурси в България. Безусловно трябва да се изграждат соларни паркове, но тогава, когато му дойде времето. А не когато хората не могат да се платят киселото мляко, да им даваш по 830 лева мегаватт час енергия. И същите тези. Сега шумът, че някой ще им взема от това. Ама вижте, тя целият проект е бил далавер от самото начало. Като правила, като закон, след това като не всички имаха право да получат договор за подключване на соларните. Те бяха избрани, те бяха посочвани с пръст, както и по времето на приватизация. И знаете ли колко има, които искаха пишмян тариката, които обаче не можаха да успеят, нали, в цялата тази история. Жалко за обработваемата земя, която е съсипана и за големите инвестиции, които направихме, но на подобие на милионите, може би, автомобили, които гният в момента в тези автокъщи, на подобие на това сега ще има множество, много декари, фотоволтаици, които няма какво да правят. Те нито произвеждат, нито някой купува тяхната енергия. Да не говорим, че вятърната енергия, примерно, те ветрови паркове, страхотно е. И ние имаме такъв бряг висок, хубаво е това. Изобщо трябва да се използва тези възможности. Но тази енергия започваме да я генерираме в 3 часа и половина сутринта. Тя не ни е нужна. И знаете ли, електричеството не мога да бъде съхранявано, освен в акумулиращи станции, която имаме само чаир. И за какво са ни тези паркове? За да плащаме. Слава Богу, там не е 800 лева, там е 189 цената, но пак не е малко. Така че това е, когато говорим за популизъм, трябва да се погледне какво е свършено и да не продължаваме да вършим подобни неща, защото в момента, когато вземем парите от еретата, от емисиите и ги дадем да решим въпроса с цената на тока, както се нарича в нашето общество, следващите 2 години, какво ще правим на третата? А на четвъртата какво ще правим?
Има процеси, които не могат да бъдат спрени. Има всичко, което извън пазарната логика е мъртво. Няма... Въпросът не е дали, а въпросът е кога ще умре.